Да, и по-нататък сега, нали? Стани много ято. Шабло, северния плаж. Никой няма. Никой няма. Само ние. Шабла, мабла, барабабла. Ма много хубава разходка днеска, бе! Аз така не съм се разхождал отдавнашко. И сега се прибираме на Варна. Ние тръгнахме всъщност да чистим плажа. Обаче ни не обясниха къде точно по северния плаж. Той бил 14 км, ли казвам? И в момента гледате клипа Загубени души. Изгубени души. Даже се карахме кой от ляво, кой към морето, кой от дясно. Ето пак тя продължава, виждате. Иска да мине от другата страна. Има би даже. Заснето е вече. Добре. Тука така смрад по това плаж. Зелени шамандури, тайги. Путки майни на всяка дя. Иначе много хубаво. Препоръчвам ви го да дойдете и да се находите тук така на спокойствие по пясък. Благодарим на групата за разходката и се извиняваме, че не чистихме днеска по плажа. Но ще чистим пак. Някой ден. Ето Штайга. От комунизма. Ето това е северния плаж. Комунизма. Штайга от комунизма. И няма нито една бирица вътре. Ай, чао!